अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम अपनी किताब हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम मसीह में फरमाते हैं कि खुदा ने नुज़ूलुल मसीह कनीगा ना हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम एपिसनो चे अल्लाह ताला उतना चालो तो ए पीसले ऋषिले इना svoja zapoved और उसके रसूल अल्लाह ताला ए tvrdile če to je i njegovija prorok, njegovite proroci ще бъдат победители. Аз съм неговия пратеник пророк и изпратен от него, но без шарият, без новите закони, без новите име, даже само и само от този пророк, който е печат на пророците, Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям, от неговото име и в него и от него и от образ на него съм дошъл. Затова аз казвам, че както от началото, значи от Адам време, Хазрат Мухаммад до Хазрат Мухаммад саллаллаху винаги личи от този стих разуме и пак от мое име също има доказателство. Този стих Хазрат Масих Мауд алейхиссалам даде доказателство. Това е сура Муджадила. Катабаллаху ла аглибанна ана ва русули. Инналлаха кавиюн азиз. Че аз и моите пророци ще бъдем винаги победители. Преди няколко дни от Пакистан някой ми е писали, въпреки че аз не съм съгласен, но както някой е писали и как е описвали картина, според мене не може да казваме, че който е писале, той е казале, че тези неща в литература на джамаат и за печатница много трябва да даваме литература, брошури, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е пророк на Аллах. Това трябва да показваме чрез литература, защото на него Хазрат хора притесняват, че той е пророк. Според мен това е съмнение в джамата. Аз въобще не може да казвам, че всички хора така мислят. Възможно е, че този, който е писал с неговите другари или състезание, или
или положение на това, те са няколко хора, които вече влизат в светския живот или гледат към светския живот, те вече колебаят и те на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, думите на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, книгите на Хазрат Масих Мауд алейхи салам нето са гледали, нето са чели, даже те не слушат и моето хутбета. Аз опитвам че някакъв начин от думите да разберат и на Хазрат Масих Мауд алейхи салам величието и важността на Хазрат Масих Мауд алейхи салам на обещание Месия да показвам, но все пак ако някой сърце има това нещо, то тогава на всеки един този човек, който нарича на себе си Ахмади, той да е пред него да е ясно, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам чрез предсказанието на Хазрат Масих Мауд Мухаммад салам, той е пророк на Аллах и ако в света където някой човек, който нарича на себе си Ахмади, това, ако има съмнение, тогава той да махне това съмнение, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам е пророк на Аллах, както Хазрат Масих Мауд алейхи салам в своите думи е писале, както аз съм преди малко съм чел, че Хазрат Мухаммад обещание Месия е пратеник, пророк на Аллах Таала, но без шариат, без нови закони и на печат на пророци и съвършен пророк и от неговото име и от неговия шариат и предсказанието на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, той е дошъл обещания Месия, докато въпроси има на пакистанските Ахмади или от Индонезия Ахмади, на тях те вече така те мелят в мелница на тех, така мелят, че те на Хазрат Масих Мауд алейхи салам защо наричат пророк на Аллах или защо казват пророк на Аллах. Само един-двама души, които отричат, те са не може да казваме, освен един-двама пакистански хора, че те на Хазрат Масих Мауд алейхи салам не вярват, че той е пророк на Аллах. Даже нашите врагове увеличават това нещо и казват на Ахмади хора, обвиняват, че наузубилlah мин залик, ние на Хазрат Масих Мауд алейхи салам вярваме последния пророк, той е бъде. Даже докато никой Ахмади човек не може да представи, че освен Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, някой друг последен пророк или последния шарият може да донесе или по-велик да бъде от Хазрат Мухаммад саллаллаху някой пророк. Това е величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху, който Ахмади хора разказват и показват. Това е част от вярата на един Ахмади, че на него Аллах Таала е дал това ниво и ранг и величието, който вярват на него и който обичат на него и който на истинския начин следят на неговия живот и на неговия народ, броят от неговия народ, Аллах Таала е казале на него, че той ще бъде пророк. От неговия народ ще бъде пророк. Хазрат Мухаммад саллаллаху е хатам ан-набиин, значи печат на пророците, и Хазрат Масих Мауд алейхи салам обещание Месия следиле на неговия вяра и от негово име е дошъл пророк на Аллах. Ако ние на Хазрат Масих Мауд алейхи салам няма да вярваме, че той е пророк на Аллах, тогава ние няма да... И това не е истина тогава, че Ислам ще бъде победител на вяра или исламска религия е свършена вяра и Ислам показва истина, защото Аллах Таала е доказал в Коран Карим, че аз и моите пророци ще бъдат победители, който Аллах Таала е казал в този стих. Някой духовен водач Аллах Таала не наричал, че той ще бъде победител. Аллах Таала е казал,
че на джамат на вярващите хора и на техния имам, техния водач, Аллах Таала е казал, че победа ще бъде с тях. И този стих е свързано с този джамат и с този Месия. Затова Хазрат Мухаммад ﷺ е предупредил на вярващите хора, на момент хора, че когато имам Мехди ще идва, обещания Месия ще идва, ако вие сте на върха на планините, където много сняг има, вие хлъзгайки отивайте при него и казвайте моя поздрав на него, за това, че вашия вяра също ще бъде силна и на исламска победа, който последна битка има, който не е чрез сабия, който не е чрез оръжие, който не е чрез това война ще бъде чрез доказателства, чрез дискусиите, чрез знанието. Тогава наистина ще бъдете моите последователи, наистина тогава Аллах ще бъде доволен от вас, наистина тогава вие ще бъдете вярващите хора, правоверните хора, тогава вие ще бъдете. Затова Ахмеди хора на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на обещания Месия, вярват за това, че с него да бъдат свързани и Аллах и неговия пратеник Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, още нашия вяра става по-силна и да гледаме чудеса на победа на Ислама. И това също да помнете, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, ако не е пророк на Аллах, тогава няма и хилафът също, тогава халифи няма да бъдат. Защото хилафът е свързано с пророк и хилафът е след пророк. И затова в хилафът върви след пророк. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е бил Хатамул Хулафа, значи печат на халифите, затова той е получил нивото на пророк и след това чрез него е почнало хилафът, значи халифите са почнали след него. Значи това, което продължаване на хилафът има, това е тогава е възможно, когато Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ние да вярваме, че той е пророк на Аллах. И тогава може да вярваме на хилафът, че хилафът продължава. Един път няколко хора са дошли да правят бейт на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на обещания Месия. Тогава той е заради техната вяра, той е обяснявал различни неща, които разумие. Това има, че от езика не само да бъде прошка и бейт, даже от сърце трябва да приемате и когато това ще бъде, тогава наистина чрез обещанието на Аллах Таала вие ще гледате, че как Аллах Таала обещание изпълнява своето. Който прави бейт, той иска и наистина това има, че той желае, че той след бейт да има промяна в себе си, добра и чиста промяна. И тези гледки ние днес пак гледаме, че тези хора, които нови хора правят бейт, влизат в джамата Ахмедия, техна духовна сила увеличава и в духовността те напредват. Много хора пишат в своето писма на мен и даже това, което чиста промяна има в тях, те чувстват, други хора около тях, които хора има, те също чувстват тази промяна. Деца и съпруга очудват, че преди какъв е бил нашия съпруг или баща и сега какъв е станал. Това чудо е, който е истинска прошка, истинския бейт, който да ви прави една чиста, да имате чиста промена. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дал съвет също, че никога на вашия бейт да не бъде мешана с съветски желания, даже в своето дела, добри дела, да напредвате в добрите дела и тогава да гледате, че Аллах Таала няма да ви остави без блага и без възнаграждението. И после е казале, че след бейт вие да не тъгувате, да не притеснявате, защото винаги има проблеми след бейт, но бавно истинския праведен човек има победа върху своите врагове, защото Аллах Таала е обещале, че аз и моите пророци ще бъдем победители. И
Allah Ta'ala после Hazrat Masih Maud al-Islam е казали какви са оръжия за нас за победа, астагфар, значи прошка да търсиме, да напредваме в нашите знания на религиозното знание, величието на Allah Ta'ala да бъде пред нас и 5 пъти на ден молитва да праваме. Казали Hazrat обещания Месия, че намаз означава ключ на приемането молитви. Когато вие правите молитви, тогава молете, че и въобще да не мързелувате в молитва. Всичко нещо, което може да е свързано с права на да разрушите права на Аллах или на права на хора, винаги трябва да бъде пред вас, че винаги никога няма да правите такива дела. Тези неща не са за новите Ахмеди, даже и на тези, които са родени Ахмеди и колко са стари Ахмеди, на техна вяра още трябва да по-напредва и затова трябва да изпълнявате тези неща. И вие трябва да опитвате повече от новите Ахмеди да трудите и вие трябва да повече да търсите прошка от Allah Ta'ala, истагфар да правите, че да търсите от прошка от Allah Ta'ala предишните грехове, новите грехове, за да Allah да ви припази от грехове. Прошка какво означава? Че каквито грехове и слабости има, вие да имате гнъс от тези дела и твърдо обещание да правите, че повече няма да доближавате с тези слабости или грехове и да търсите помощта от Allah Ta'ala, че Allah Ta'ala да бъде постоянен на моето обещание. И след това религиозно знание да увеличавате. Най-първо е Коран Карим, че да знаете Коран Карим, учението на Коран Карим и след това Коран и хадисите, които има, това да имате знание. След това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам книги има, негови обяснение, тълкование, който истинското учение на Ислам показва прекрасното учение на пред света чрез доказателства. Срещу него няма никаква друга религия може да стои, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е обяснили величието на Ислама, защото исламска религия е последна религия, съвършена религия и победителска религия. Ако имате пред вас величието на Allah Ta'ala, тогава това означава, че ако вяра имате и че Allah Ta'ala е това, който е създател на всичките неща, всичките създания и Allah Ta'ala изпълнява вашите всички нужди и в небето и в земята, всичко каквото съществува, това Allah Ta'ala знае всичките тези неща, всичките създания. Той е нашия повелител. Той е господар на нашия живот и на нашия смърт. И той неговите сили са над всичко и той е всякъде и в всеки миг той наблюдава на нас. Тогава един човек не може да върши никакви грехове или слабости, които са срещу удоволствието на Allah Ta'ala или който Allah Ta'ala не харесва. Когато имате в сърцето величието на Allah Ta'ala, тогава вие ще обръщате внимание към 5 пъти на ден молитва, ще правите и само себе си ще обръщате, вашия внимание ще бъде към молитвите и после редовно ще правите дуа, молитви. Обещание на Allah Ta'ala, че той ви приема молитвите и това, което имате силна връзка към Allah Ta'ala, още на вашия вяра ще бъде по-силна и по-твърда вяра ще бъде. И за намаз Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че това е ключна за приемане на молитви при Allah Ta'ala, защото намаз е единствена молитва, който ви прави, че вие да бъдете по-близки на Allah Ta'ala и жива връзка с Allah Ta'ala. Само и само намаз има, който прави връзка между човек и между Allah. Затова с точно време наблюдавате вашите молитви.
5 пъти молитва да правите. Хазрат Мухаммад салам е предупреждение на своите последователи, своя народ. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам също е твърдил това. Когато човек ще изпълнява, тогава той ще обръща внимание права към човечеството и права към Аллах Таала. Той ще обръща внимание да изпълнява. Затова Хазрат Масих Мауд алейхиссалам обещание Месия е казали, че ако това промяна ще имате в вас, тогава тази победа също вие ще бъдете наследници, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е свързано с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който съдба има. Аллах Таала е даде съдба на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Няма никакво съмнение, че чрез обещанието на Аллах Таала Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, Аллах Таала ще даде, Аллах Таала е дале, ще даде победата. Аллах Таала е обещален, но Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на нас предупреждава, че нашите оръжия, това са, ако вие ще изпълнявате тези съвети, тогава вие ще вземете част от това, иначе ще бъдете само от име Ахмади, но няма да бъдете истински Ахмади. Затова всеки един от нас, който иска да казва на себе си истински Ахмади човек, тогава на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам мисия, той да бъде част от мисия на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на Аллах Таала за победата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, Аллах Таала е даде благи вести без брой пъти, е казали и всеки ден, който слънце се изгрява на джамаат, ние гледаме тези благи вести избъдват. От кое част от света врагове срещу джамаат идват? Ако някой човешко дело или човешка мисия е била тогава, един миг не може да напредваме, даже не може да живееме, но чрез обещанието на Аллах Таала, затова всичките пречки, всичките врагове, джамаат напредва всеки ден и има вие сами гледате победите на джамаат. Аллах Таала на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на обещание Месия чрез видението е даде благи вести, както преди малко съм казал. Затова винаги ние да мислиме, че Аллах Таала, който е обещален с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, това са истински обещания. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам джамаат съдба наистина е решена от Аллах Таала, че те ще бъдат победители. Но когато Аллах Таала дава благи вести, тогава има няколко задължения на тези хора, които вярват на обещания Месия. На тех има някакъв отговорността. Затова Аллах Таала е казале на обещания Месия, че аз на твоето учение ще разпространявам на кътчето на света. Наистина това дело Аллах Таала върши, но Аллах Таала на нашия време, Аллах Таала е на MTA International предаването е правиле средства или начин, че чрез телевизия на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам учение пристига на кътчето на земята. Аллах Таала сам е даде средства, че чрез MTA това да пристигне навсекъде в света това учение. Ние на MTA машините да слагаме или да не работиме нищо и никакъв програма да не подготвяме, никакви записи да не подготвяме и предаване да не подготвяме, тогава тези начини, които Аллах Таала ни е даде, тогава ако не използваме, тогава ние не сме прави и тогава ние губиме това файда или блага, който Аллах Таала ни е даде. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който литература ни е оставиле, ние трябва да, ако не учиме и не четеме и не разпространяваме, тогава ние не сме прави в нашите задължения и тогава ние ще бъдем грешни. Аллах Таала иска да върши тези задължения.
Allah Ta'ala каквото обещали, ако ние няма да вършиме, някои други хора ще вършат. Ако Allah Ta'ala на нашия време тези средства и дал, ние няма да използваме, тогава ние ще бъдем грешни. И никога не е станало че Allah Ta'ala е пророк на Allah Ta'ala и негови последователи да не са правили нищо и са оставили само обещание и с кръстени ръце са седнали. Това никога не е станало. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, повече от Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, кой е любим на Allah. Но когато Allah Ta'ala дали блага вест, че Кесро, Кисра, Иран и Рим победа, тогава последователи на Хазрат Мухаммад саллалаху какви жертви са дали и как са трудили. Враговете на ислама, на мусулманите са мислили много малък народ и са мислили, че ние ще натъпчеме на тях и ще унищожаваме на тях. Въпреки че те са били пред светските очи, нищо няма никакво беззащитни хора са били, въпреки че последователи, които имаше богатство за религия, които са търсили прошка от Allah Ta'ala, които са правили много красив начин намаз и молитвите, че може да гордееме за техните молитви, който имаше в сърцата величието на Allah Ta'ala. Нямаше светско величие, нямаше величието на царе, които са светски царе. Те са опитвали, че обещанието на Allah Ta'ala, на техния отговорността са грижили и са тресили на Рим и на Иран власт и силата на, тогава са избъднали тези предсказания. Това е вяра и това е те са упование към Allah Ta'ala, че чрез който имаше силна вяра, че въпреки светските величие или има при царете и при тези държави или тези власти и много голяма войска има, но не може да вредят на нас, защото Allah Ta'ala е обещал на Хазрат Мухаммад саллалаху, че ти ще получиш власт на Рим и власт на Иран. Затова са вярвали, че Allah Ta'ala ще обещава на нас. Значи това предсказание трябваше да избъдне и е избъднало на техния труд. Те са казали, молили, че о Allah, чрез нашите ръце това да бъде, че ти да бъдеш доволен от нас. Това също днес нашия положение трябва да бъде. Ние също трябва да вярваме на това, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам че Allah Ta'ala е обещален с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Наистина тези обещания трябва да избъднат и ако ние тези обещания да избъдват, ние малки нашите опит да слагаме, ако малко да трудиме, ако малко ние да мислиме за нашия отговорността и да разбереме, че това Allah Ta'ala на нас ни е дале, тогава Allah Ta'ala ще бъде доволен от нас. Всеки един Ахмади, всеки, който служи на джамат, да разбере и да разбере това отговорността и това задължение. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, някои предсказания аз искам да чета. Без брой предсказания има. Тазкарату Шахадатен книга. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че о всички хора, слушайте, че това е предсказание на Негово, то, който е създален небе и земята. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че това е предсказание на Него, който е създален небето и земята. Той е на своя джамат ще разпространи в цял свят. И чрез доказателства, чрез съзнанието, Allah Ta'ala ще даде победа на тях.
на своя джамат. Тези дни ще идват, даже са много близо, че в света само ще има един единствена вяра, който хора ще дават уважение на тази вяра. Аллах Таала на тази вяра и в тази религия Аллах Таала ще дава без мярка, беркет и блага в този вяра. И всеки един, който ще опитва, че да унищожава тази вяра, той ще бъде без успеха. И това победа винаги и вечна ще бъде, докато ще стигне съдния ден, света ще свърши. Това е вяра и който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е показал в своите книги, и това вяра и тогава това е, че щом Аллах Таала е казал, че аз ще правам това, тогава няма никакво съмнение, че наистина Аллах Таала ще прави това. Исламска победа, не само исламска победа, само и само чрез джамат Ахмадия ще бъде, иншаллах Таала, и близо ще бъде победа на джамат Ахмадия. И ние гледаме, че как Аллах Таала чрез своето обещание, чрез предсказанието, как помага и как продължава да помага. Това е 1903 година. Аллах Таала е предсказале. Джамаат тогава излезнали от Индия, но не можеше да казва, че джамаат разпространява в света. Но днес, слава на Аллах Таала, 198 държави джамаат има последователи. Съществува джамаат и в света всяка една държава някакъв начин има представа за джамат Ахмадия. Значи всеки Аллах, който в света е разпространил на джамат Ахмадия исламското учение, той на това предсказание, следващото, който част има, той също ще разпространи това, че тези хора, които ще пречат на джамат Ахмадия, на ислама, и в добрите сърца или добрите души, те обръщат още повече внимание към ислам, към джамаат. Те са врагове, но чрез техните планове обръщат другите хора към ислам и към Ахмадия джамаат внимание. И където Ахмадия джамаат обич и любезността и учение, света обръща внимание към това учение, към обичта и към любезността. И нашите скромни и служене за човечеството и за ислама, пак хора обръщат внимание, че как ние служиме на човечеството, на хора, и някъде Аллах Таала чрез сънища показва или представа на тях исламското величие и на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хора познават, вече света познава на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на обещания Месия, и тези каквито доказателства има на джамаат, който директно от Аллах Таала е получили Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и е писали в своите книги, и ние сме учили от него. Това тези доказателства, това знание, което света гледа чрез Ахмадия, и хора обръщат внимание към джамаат Ахмадия. Тези, които врагове се на Ахмадия джамаат, искат, че всичките сили полагат, че хора да не гледат Ахмадия. Без съмнение, в всякъде исламските държави, лошите ходжи или духовни водачи казват на хора, че не гледайте Ахмадия, на техното предаване не гледайте вашия религия, вашия вяра ще бъде слаба или ще вредите вашия вяра. Но който вече са разбрали истина и казва, че ако те са грешни, тогава дайте доказателства срещу Ахмадия джамаат. На сила на нас няма да забранявате. Това означава, че вие нямате доказателства, вие нямате знание и няма. И исламска религия ни казва, че с доказателства, с говорене, с дискусии да разберем, да доказваме доказателства. Това е обещанието на Аллах Таала, който избъдва, че бавно истинска слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, обещания Месия, Аллах Таала представа пред света
и бавно хора под знамето на Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи ва саллям идват и всеки един Ахмеди е задължен, че да разбере своята отговорността, защото обещанието на Аллах Таала ще избъдне. Ние защо да трудиме или ние защо да помагаме на джамаат или колко голямо обещание има, толкова много радости или труд има, който ние трябва да помагаме чрез този труд и да бъдем искрени и чисти хора, че ние да грижиме за права за човечеството и права за Аллах Таала. Ние трябва да мислиме на Аллах Таала над всичко и над религия и да проповядваме ние на всичките нашите труд да полагаме и да учиме първо знание, религиозно знание и после да проповядваме. Тогава ние това велик план на Аллах Таала може да получаваме полза и да бъдем от тези хора, с когото Аллах Таала е обещале. Аллах Таала на Хазрат Масих Мауд алейхи салам едно място е дале блага вест. Че скровището на Аллах Таала ще пристигне при теб, няма да тъгуваш. Значи на мусулманските състояния на мусулманския народ, който Хазрат Масих Мауд алейхи салам притесняваше, затова Аллах Таала е дале подкрепа на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, че няма да притесняваш, че много скровище аз съм подготвил за теб и за твоето последователи. Аз съм решил за теб, който скровище Аллах Таала е дале на Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи ва саллям, това на последните хора Аллах Таала чрез теб ще даде. Това Аллах Таала е решиле. Блага на Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи ва саллям, сега чрез теб ще бъдат тези блага, ще продължава, значи радваш и да скачеш от радост, че пак величието на скровищата на Аллах Таала е отвориле врати на тези скровище, и който в тези врати ще влиза да получи това богатство, той ще бъде много богат. Днес на мусулманския народ каквото има притеснение и също има чувства, че да помагат на религия, но няма никой води на тях, няма духовен водач, няма никой не може да опътва на тях и тогава те притесняват и после това притеснение още увеличава в тях и после върват на лошите пътища, на че лошо решение вземат и те трябва да разберат такива хора, че тези хора, ние, които можем до тях може да даваме учение, че това богатство, което Аллах Таала е дале на Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи ва саллям и истинска слуга, истинския пратеник, истинския Месия, който Аллах Таала на него е казал, че ти си пророк от народа на Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи ва саллям. И ако искате да махнете този притеснение, тогава седнете на скута на обещания Месия и да бъдете свързани с него, тогава ще бъде махнато този притеснение от вас, защото това е от Аллах Таала подкрепа, който вие чакате. Малко да мислете и пак да мислете и гледате, че всичките сили са са станали единни, че да спират гласът на Хазрат Масих Мауд алейхи салам преди 100 години. Нема те са успели да затворят гласът на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, както преди малко съм казал, че в света всяка една държава Джамаат-е Ахмадия е пристигнало и с цялото величие. Чрез Ахмадия всеки човек в цял свет се слуша на Ахмадия, чрез Ахмадия този глас. Хазрат Масих Мауд алейхи салам чрез себе си дава доказателства чрез земетресение. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам казали, че помнете, че няма да бъде спирано само тези земетресения, даже след тях ще има много още, че човек ще очуди, ще отворени очи, ще гледа и ще казва какво става всеки ден
и повече от преди е дошъл лош ден. Аллах Таала е казал, че аз ще ви показвам много силни бедствия и няма да спирам, докато хора в сърцата няма да бъдат чисти и няма да променят своето сърца заради обещания Месия. И сега ние гледаме, всяка една държава почти има някакви бедствия. Ако света мисли, че това е като като промяна в света, който учени хора казват, че това трябва да случи, ако ще забравят и няма да обръщат внимание към своя Създател, тогава да помните, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, времето е, което е свързано с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, тези бедства, тези болести е много силна връзка има с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Тези бедствия ще убиват и ще бъдат над света, значи ще натъпчат на света. Всеки Ахмади е задължен, че както той трябва да грижи за себе си, да има промяна, той също трябва да опитва, че това учението да разпространява в света, той да накара света да бъде по-близо до Аллах Таала. Това е една много важна работа, важно задължение, което Аллах Таала ни е дале, където представа на Джамат Ахмадия обичта любезността, сме представили през света. Нашия работа това трябва да има, че Аллах Таала иска от нас, Аллах Таала е дале задължение, че ние да спасиме света и човечеството. Света трябва да разбере, че техният Създател кой е, за да бъдат спасени от тези бедствия. И това е задължение на всеки един Ахмади. И да представяте мисията на заради коя мисия Аллах Таала е създал човек и защо Аллах Таала е създал човек, какво е задължението на човека. Аллах Таала за това изпраща тези бедствия, че човек трябва да обръща внимание към Аллах Таала. Ако човек няма да обърне внимание, тогава тези бедствия ще продължават, както Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали. Света трябва да обръща внимание. Днес нашия това задължение има, че света да разбере това учение, защото днес само на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който е слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах Таала е дал ранг, ниво на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който с обичта към Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който има, който Аллах Таала е казал чрез едно предсказание. Аллах Таала е казал, че той е духовен син на Хазрат Мухаммад саллаллаху че аз съм с теб, о синът на пророк. Значи той е на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, този духовен син, който на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям мисия трябва да изпълнява и да има успеха, и това е на неговите последователи, на Джамат Ахмадия. Всеки един Ахмади, ако иска да бъде любим на Аллах, ако иска да получи тези беркети и блага възнаграждение, тогава трябва всеки един Ахмади трябва да проповядва повече от преди, с какъв начин и с каква тръпка, с какъв начин, каква сила е дошли бедствия в света. И същия труд и същата сила ние трябва да проповядваме и да обясняваме на света, най-вече на Ахмади хора, защото друго видение е с предишното видение, че всички мусулмани, които са в света, да бъдат под една ръка. Това е заповед и видение на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Аллах Таала е казал, че неговата мисия това е била и той е правил тази мисия. Сега на нашия работа е да продължаваме негова мисия и неговото учение да разпространяваме. Въпреки че някои мусулмански държави на Ахмади хора има забрани и проблеми, че те не може да проповядват, открито не може да проповядват. Тези, които лоши ходжи има, духовни водачи има, те забраняват на
хора, че да не слушат на тях или те да не стигат до хора. Но ако един начин спира, ако една врата е затворена, тогава други врати са отворени. Ако една държава не може, тогава друга държава. Ако един град не е, тогава на друг град. Ако в тези държави директно няма разрешение за проповед, тогава Аллах Таала чрез MTI е дали възможност, че MTI на цел свет проповядва, въпреки че има забрани в някои държави. Но в тези държави хора слушат MTI и слава на Аллах, влизат в джамата MTI и правят бед. Има и други някои държави, където няма закони, няма забрани, но някои ходжи, някои духовни водачи са врагове на Ахмеди хора, но все пак от тях има добри души, добри хора, които идват в нашите събрания, гледат нашите предавания и обръщат внимание към Ахмедия джамаат. И в такива места, където няма забрани и хора също обръщат внимание, африканските държави, мусулманските държави, ние трябва още повече да трудиме, повече от преди, че това е система на джамаат, е задължена в африканските държави. Имами, които са с техните последователи, влизат в джамаат Ахмедия. И това също една победа от Аллах Таала. Аллах Таала е, който може да промени сърцата. Нашите само една малък труд има, който ние трудиме. Това видение, което преди малко съм казал, Хазрат Масих Мауд алейхи салам обяснява. Че това, което дело е, това е на всички мусулмани, които са в света, че да бъдат под една ръка, да вярват само единствена вяра. Това е едно много важно дело, че заповеди и дела са два вида. Един има като от шарият, значи намаз да правите, закат да давате, не убивайте. Такива дела, които са закони от шарият, има в тях също предсказание, че има някои от тези хора, които няма да изпълняват тези неща. Затова е дадено заповед, че тези заповеди са, но тези заповеди са такива, в това има скрит един обяснение, че има някои хора, които ще вършат тези лоши дела, затова Аллах Таала е дал заповед. Аллах Таала е казал на евреите, че няма да вършате тези дела, защото Аллах Таала знаеше, че някои евреите това ще вършат, докато това е шарият, това е закон при тях. Второто дело, което е, това е, че това е като съдба, като решена съдба, както я нарукуни бърдам васаламу. Ние сме казали, че о огън да изгаснеш и да бъдеш мир за Хазрат Ибрахим алейхиссалам. И то точно така е избъднало, огън е изгасила и помогнала за Хазрат Ибрахим алейхиссалам. Този закон, който Аллах Таала ми е казал, че мусулмански народ да бъде под една ръка, да вярват на една религия и те ще се събират под една ръка. Да, това не означава, че в тях няма да има никакво недоразумение или някаква разлика, но няма да има толкова голяма разлика. Значи това дискусия, на който Хазрат Масих Мауд алейхи салам е обяснение, който казал, тълкование, който е дале, че това е дело от Аллах Таала. Другото вид, който дело Аллах Таала е обясниле, че Аллах Таала, когато казва да избъдне, и то избъдва.
Това е този дело, който Аллах Таала е казале, че Аллах Таала е решиле и Аллах Таала е казале кун, че да избъдне. Това не означава, че веднага да избъдне и даже чрез закон на Аллах Таала малко време трябва и бавно се избъдва, както Аллах Таала е решиле, но резултат наистина е това, че то трябва да избъдне. И както Аллах Таала е казал, кун, че да избъдва, когато Аллах Таала дава една душа в корема на майка и то веднага не детето се ражда, детето става в корема на майка 9 месец, но Аллах Таала е създале този дете. Кун или избъдва и това не означава, че 2 секунди дете трябва да съществува. Това всичко, който процеса има, това е чрез закон на Аллах Таала, да не някой съмнява, че щом Аллах Таала е казале да избъдне всичките мусулмани под една ръка. Аллах Таала е решиле този съдба, че всички мусулмани ще бъдат под една ръка и това процеса е почнало. Сега Аллах Таала знае, че то колко време ще продължава и бавно всяка една група от мусулманите влизат в джамата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и всеки ден влизат. И това ние не трябва да притесняваме, че мусулманските държави, ние от Ахмеди хора, някои държави на нас не ни приемат. Как ще или в света на бедните държави се приема мусулманските държави? Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че Аллах Таала е решиле това. Че Аллах Таала е казале, инша Аллах Таала ще бъдне това и ще избъдне. Ние днес, въпреки че страдаме, ние имаме притеснение или измъчват на нас от мусулманите държави, но иншаллах Таала от тях Аллах Таала ще дава капки, които има обичта чрез тези капки. И тези, които слаби хора има, те също да вярват и да има този вяра в тях, и които са светски хора. Или света малко е обиколиле на тях, те също трябва да помнят слаби хора, че съдбата на Аллах Таала ще бъде над всичко, решението на Аллах Таала ще бъде над всичко. Няма никакво основание, че някъде ние некъде да показваме слабости или да притесняваме, или да сърмуваме от враговете, или да страхуваме от враговете. Ние, че ако да казваме ни някого, че ние сме ахмеди мусулмани, някой ще измъчва на нас или ще има проблеми, един вярващ човек не мисли, че това е като една игла да е боцкала, да е повече това нещо. Ние не може да спираме от тези проблеми или от тези измъчения. Ние не може да убиваме нашия вяра. Пакистански ахмеди повечето, множественото брой, 99 души са измъчени и въпреки те толкова силни са и пак на техна вяра е много силна и в Индонезия същото има, където да е в света има бури на враговете и там има жертви, които на ахмеди хора, които да отварят нови врати за проповед и на иншаллах Таала един ден мусулманския народ и не мусулманския народ под знамето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ще бъдат свързани с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Тогава може да казваме, че цялото човечество е станало едно. Това е обещание на Аллах Таала, който Аллах Таала е обещале. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, Аллах Таала много пъти ми е казале, че Аллах ще ми даде величие. И на моето обичта ще бъде в сърцата на хората и моето джамаат Аллах Таала ще разпространи на цел свят и на всичките групи или секти. Моя религия ще бъде над всичко. И моето религия хора, които има на тех, Аллах Таала ще даде толкова знание, че те чрез своето знание и доказателства ще затварят устите на хора. Това е истинското блага вест, който Аллах Таала е показале, че исламска религия ще бъде над всичко, значи нашия задължение това има, че да увеличаваме нашия знание, да украсяваме нашите намаз, нашите молитви и обичта към човечеството да има повече и с
чрез Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който победа трябва да има на ислама, и то е решено, че той ще бъде. Ние трябва да бъдем помощници на тази мисия, за да ние и нашите поколения винаги да получават блага и възнаграждение от Аллах Таала. Аллах да ни дава възможност. Амин. Днес след Джума намаз няколко джаназе ще правам. Един джаназе има Мукаррам Рашид Салим Сахиб Рашди. 27 април Лос Анджелес тя е починала. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. और साहिबजादा मोहम्मद तैयब लतीफ़ साहब के साहिबजादे थे। इब्तदाई तालीम बन्नू ने हासिल की, फिर तालीम इस्लाम कॉलेज लाहौर में पढ़ते रहे, फिर अफ़गानिस्तान चले गए, कुछ अर्सा वहाँ रहे और जमात से училе в Рабва и после отишеле в Афганистан. Той имаше силна връзка с джамате Ахмедия. Хора отиваха в неговия дом и правеха намаз. 65-та година той е отишъл в Америка и там е живеел. И той е бил главен председател на Америка. Калифорния той също е бил и е дал речтина в събранието. Той също е дал речтана в Кадиян. Хазрат Халифатул Масих Рабе, четвъртия халиф, Тазкрату Шахадатен книга той е писал в превеждал на афганистански език. Негова съпруга и една дъщеря и две синове. Аллах Таала да дава добро място в рая. Второто джаназе Мукаррам Мубарак Мехмуд Сахиб, Мурабби Сахиб е той, проповедник. С много време е бил болен и той е починал. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. उनकी जामिया से भी फारग हुए थे। 9 साल तक पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में मुरब्बी रहे। Той завършил джамия, значи религиозния университет. Той е Танзания е получил болест, разболяле от рак и така той е върнал от Африка. Той е много, въпреки че толкова болен е бил и пак е работил много на джамаат и превеждал той книги и този болест. Това е много болезна болест, но с търпение той е никога не е казал нещо такива думи, където да личи, винаги усмихнат и винаги много любезно говорише с всеки един. Той е бил муси, иначе завещавал за своето богатство и негово дъщеря и 3 синове и освен това негови родители също има и 4 братия. Сейф Али Шахид Сахиб, който е умир, главен през Хайдар Али Зафар Сахиб, неговия племенник, който заместник председател на Германия, Имам Сахиб. Трето джаназе Музафар Ахмед Сахиб, Фарзана Джамил Сахиб, Азиза Абдул Нур Сахиба, Азиза Тасавър Сахиб. Това е цялото семейство, който на мотор от Феслабад връщаха и катастрофа е станало и те са починали цялото семейство. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. 2 години, 6 години, 4 години деца са били. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам последовател от неговото семейство са били, който на Кадиян чрез сън са приели Ахмедия джамаат и Музафар Ахмед Сахиб самия е бил председател на Худамул Ахмедия. Той е бил секретар на Тахрик Джадид и секретар на Назм Итфал. И много добър и много справедлив човек и много любезен човек е бил. Джамия, когато построиха Сайед Вала, той е в своя комисия много е помогнал и там има много забрани и трябва да бъдат много внимателни, но все пак той е служил и помогнал. Така също този джамия после 2001 година са
срутили. Той е бил в затвор също заради джамаат, той е муси, значи той е завещале своето богатство. 2 сестри, 4 братя. И така също от съпруга има баща, шейх Фазлдил Карим Сахеб живее в Лахор и 4 братя има и 6 сестри. Аллах Таала на всички да дава добро място в рая. Аллах Таала да бъде мил към тях. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر